За генетичните изследвания на рак на гърдата и яйчниците си говорим днес с гостите ми и за профилактичната мастектомия или отстраняване на гърдите. Сега ще чуем мнението на водещи онколози, какво ще ни кажат, каква е тяхната позиция и след това ще продължим. Дължиме много голямо благодарение на генетиците и на генетиката като наука, която през последните години, благодарение на своето прогресивно развитие, се стигна до там, че наследственото предразположение или генетичните мутации бяха включени вече като рисков фактор за развитие на рак на гърдата. Сами по себе си тези генетични мутации не предизвикват заболяването, а предпоставят един значително по-висок риск в сравнение с жените, които не са носители на тези мутации. Генетичен проблем имам почти при всички хора, които развиват ракова болест. Но този, който е предвидим и очакван, е при жени с фамилна анамнеза за рак на гърда, и то не на единични случаи, а на майка, баба, майка, леля, мъж в рода с рак на гърда. То е рядко, но почти винаги намираме генетични мутации при фамилии с мъжки рак на гърда. Наследствен рак е около 5% от всички случаи. От общата популация, но при младите жени, които са развили карцином, говоря за възрастта под 40 годишна възраст, този процент е по-висок, варира между 25 до 33%. Доказана е ролята на генетичните фактори. За щастие, не всяка една пациентка, която има генетична предиспозиция, развива заболяването, както и обратно, заболяването се развива при жени, които нямат мутация на тези гени. Когато има висок риск от възникване на заболяване, който почти изцяло е свързан с висок наследствен риск, който е доказан с унаследена мутация на някои гени, които предпазват от рак на гърда по принцип, тогава е възможно и това е профилактиката първична, която може да предпази, като се отстрани жлезата. Нали, тя може да бъде отстранена изцяло, без кожата, с заместване с имплант, или да бъде изцяло отстранена млечната жлеза, като това намалява риска във втория случай 100%, в първия случай около 90%. И ако генетичният анализ докаже и определи, терминира точно, придаден всеки пациент е индивидуалност. При определения пациент, че съществува еди колко си процента риск да развие такова заболяване, правилният случай в тези случаи да се извърши двустранна субкутанна мастектомия. Това е профилактична процедура, която реализира хирургична профилактика за рак на гърдата. Да се вземе такова решение, е необходимо в онкологията да се извърви един дълъг път. Първото нещо, с което започваме с нашите пациенти, е да оценим степента на риск. Дали той е нисък, повишен или висок. Тази стратификация е много важна, защото на профилактична мастектомия подлежат пациенти, и то някои само от тях, които имат повишен риск. Това не е осакатяваща операция. Тя е тази операция, за да не се превърне в бизнес, както много хора подозират това, трябва да е мотивирана по един единствен начин, с генетични изследвания, които безспорно да позволят, и най-важното, трябва да се дава пълна информация на пациента. Защото много хора казват, да, аз имам риск, ама не съм сигурна дали ще се разболея, нали така? И то е така. А хора, които искат да се презастраховат, ще предприемат тази операция. Ние ги правим тези профилактични операции поне от 10 години. Не са чести, но те не са и толкова често случаите на мутирал ген, наследствено наследен. И при риск от възникване на рак на гърда над 80% е нормално да се замислиш какво би ти помогнало, защото ти си реално следващия във фамилията, който ще развие болестта. По-добре да направим една хирургична профилактика, нали, за да гарантираме възможно най-висок процент пълно здраве на тази жена, отколкото да чакаме да се появи. Да, възможно и да не се появи, но риска, пак говорим за риска, да се появи, той съществува. И ние, водени от това нещо, също се препоръчва, вече това се е рутинна практика в други държави, да се обръща внимание по този начин и на другата гърда. Понякога има жени, които неоправдано търсят тази операция, и нашата работа е да ги информираме добре и да не се съгласиме, ако няма проблем. Нали? Защото има и такива хора, които
по някаква причина в главата им се е загнездил проблема и търсят такава операция. Ние не се съгласяваме, защото тя няма логика. Онкологията е една бързо развиваща се наука и генетичните тестове, специално за рак на гърдата, са част от това развитие. В момента тези тестове фигурират в гайдлайнсите, в препоръките на водещите онкологични общества. Там много точно са посочени индикациите за тези изследвания и съответно има и препоръки за профилактична мастектомия, но все още, за съжаление, опитът ни в нас е скромен. И за сега ни повече работим с литературните данни от Западна Европа и САЩ. Когато жената няма проблеми, няма доброкачествени заболявания, няма и злокачествено заболяване, но има много висок хипотетично риск да развие рак на гърдата, общо взето има две опции. Едната е на 6 месеца да минава на контролни прегледи да се преглежда, а другата е, нали, ако има много висок, силно завишен риск, е да предприеме профилактична двустранна мастектомия с едномоментна реконструкция. Това са двете опции. Аз не мога да препоръчвам, защото не се препоръчва. Това е, всеки, е строго индивидуално и освен това има им тук и един много личен момент. Това е решение на жената. Най-хубавото, което можем да кажем на нашите жени, и винаги, когато имаме възможност, го казваме. Особено на тези, които имат майки, баби, лели, нали, в рода си хора с заболяване на яйчниците на гърдата. На половин година да правят профилактични прегледи при сериозни и доказали се хора, които разбират от тази професия. Така ли, аз го казах преди професорката. Факт, това е най-доброто, но какво чу мнението на колегите си, какво мислиш? Аз се радвам, че ги познавам всичките и ги вия сега, да отдавна сме се виждали. Ами, споделям го това мнение категорично. Трябва жената да има избор, да има алтернатива. Ако риска при генетичното изследване е много висок, тя може да пристъпи към мастектомия. Бихме и го препоръчали. Ако е умерен риска, бихме препоръчали редовна профилактика. И в крайна сметка, избора е на пациентката. Тя е информирана, че съществува такъв риск при нея. Оттам нататък решението е нейно. Решението, което е взела Мария, която е при Рени, също може би е било нейно, но е крайно недоволно от това свое решение. Истината е, че, както казахме в началото, тя не си е направила този тест, въобще не се знае имало ли е риск тези образования някога да прераснат в ракови, но е преживяла нещо изключително тежко, за което ще ни разкаже сега. Рени, към вас. Мария, разкажи ни как протече самата операция и всъщност колко време ти отне да се възстановиш след нея? Значи аз на първо място, като изложих всичко до момента в студиото казано, не искам да стряскам жените, на които им предстои една такава интервенция, защото все пак при някои от тях тя би била изключително ползотворна. Като цяло операцията си е тежка, тя продължава доста време, 3-4 часа и изобщо след това възстановителния процес е, бих казала, отвратително изключителен. Аз съм раждала жена и трябва да ви кажа, че процесът при мен на възстановяване беше седмици наред, да не кажа месеци, защото всичко това е свързано с едни много големи болки след самата операция, освен това дренажите, които се поставят и трябва да си носиш дълго време. Имаш ограниченост в движението на ръцете, на гръдния кош, трудно дишаш, изобщо не можеш да си изправяш. Необходима е допълнителна помощ от други лица, които като цяло бъдат около теб през цялото това време. Но искам да кажа нещо друго по повод на въпросното решение, което жените взимат и в частност моето решение. Трябва да ви кажа, че от момента, в който една жена намери едно такова образование в гърдата си, до момента, в който приключи операцията за отстраняване на въпросното образование, това е една поредица от няколко шока и няколко етапа на
на стрес, който тя преминава. И в никакъв случай не се иска това да се случва отново и отново. Знаете, обстановките в онкологичните центрове, говори за мой град, говори за София. Това всичко влияе на психиката на жената, а постоянно я тормози и то се загнездва в главата. И дори да те уверяват, че към момента това образование е доброкачествено, а не злокачествено. Още повече, вие знаете, че то не може да бъде диагностирано на 100%, докато те преглеждат с мамограф или ехограф, докато не се вземе биопсия. Постоянно имаш някакви там проценти в главата, които ти звучат, ами ако не е. И какво правим във всеки следващ път, когато това нещо се появи, както при мен, аз съм имал 4 такива образования и за 4-те съм си мислила и съм се притеснявала и съм се тързаяла и когато съм обикаляла онкологичните центрове. Като цяло съм изживяла един отвратителен, много неприятен стрес и шок. И точно това беше причината аз да предприема тая радикална, тая голяма крачка за мен. Като естествено, така имах едно малко време да го мисля дали да изобщо направя тази операция, тъй като тя ми беше препоръчена от хирургичния екип, който ми извърши операцията. Искам ви кажа, че за мен стреса беше като цяло след първата тази радикалната голямата мастектомия, защото изобщо не очаквах това, което видях, и то не се препокри с това, което ми беше казано, че ще се получи като резултат. Трябва да ви кажа, че само Мария да вметна, че отново зрителите виждат, докато те слушаме, хистологията, фиброзна мастопатия, това, че въобще не е рак. Да, хистологията, да благодаря на Бога, излезе чиста. Да. Благодаря на Бога, наистина, че излезе чиста и че беше добра. Хистологията, но истината е, че за мен също така големи шок дойде от гледката, която всъщност видях в огледалото, когато приключи тази въпросната първа мастектомия. В никакъв случай не съм очаквала това да ми говори, изключвам болките и тези неща. Това е нормално за една такава по-тежка операция. За моя радост обаче... А какво видя? Извинявай, че ще го кажа, но защо? Защо казваш това, което видях? Ти не правиш ли реконструкция заедно с отстраняването на гърдите? Да, направихме едно... Значи направихме мастектомия с едновременна аугментация на гърдите, двустранна. Като аз предполагах, че поне ще си бъда в същия вид, както бях преди самата операция, нали? Всъщност гледката е много-много синини, разрези, много белези, много кръвонасядания, спукни капиляри, некроза в една част там от едното от оперативните полета. Друг голям проблем, за който в момента, за съжаление, не мога да говоря, предпочитам да остане за мен. Ако във времето, след като премине всичко при мен, имате желание да го изговорим, с удоволствие бих го направил, разбира се. Тук е момента да кажа, че не съжалявам толкова за операцията, която е направена, защото в последствие, благодарение на други лекари в България, аз изглеждам наистина добре, благодаря на тях и на Господ, че нещата се подредиха. Тук е момента да кажа, че не съжалявам толкова за операцията, колкото за това, че не съм срещнала доктор Стоянов преди да предприема тая крачка, защото той е новатор, той е човек, който щеше да ми даде по-различен път и начин на мислене и ще да ме насочи в съвсем различна посока как да процедирам, какво да направя. И истината е, че ако тези тестове, за които той ми каза, след като аз направих мастектомията, бяха показали нисък риск или изобщо никакъв, може би щяхме само да отстраним въпросните неща и нещата до там да се решат. Мария, може би по някакъв начин, съжалявам, че ще го кажа, грешката е твоя, че не си направила, или не знам, може би повече консултации. Хубаво е, че е попаднала на теб, но може би ако беше го направила повече консултации с други специалисти, с други твои колеги, най-вероятно щяха да й посочат и други пътища. Предполагам, не знам... За моя радост и съжаление от звеното, извинявам се, че ви прекъсвам, от звеното, където ме наблюдаваха по повод на тези образования, ме изпратиха при конкретен лекар и всъщност аз за това тръгнах в тази посока и изобщо не направих други консултации. Разбрахте, Марина. С доктор Стоянов имах късмета и щастието да се срещна в последствие.
Разбрах. Аз точно това казах и на доктор Стоянов, че може би не знам дали хем ми се иска да вярваме на специалистите, да се доверяваме хем. Може би ако се беше консултирал с други твои колеги, които се занимават вече с естетиката, с другите неща, щяха да я посъветват. Нямаше да е така ужасено от резултата, който да, е взяла. А тя е решила веднага да действа. Ами, това е един проблем, на който аз винаги съм обръщал внимание и винаги за мен е бил така доста сериозен проблем. Чакай, ще ни разкажеш, не утря да видим реклама. Сега след това продължаваме. Добре. За генетични изследвания си говорим днес, които могат да покажат евентуално риск от развитие на рак на гърдата, на яйчниците. С доктор Илю Стоянов, доктор Василев, бяхме в лаборатория, в която се правят тези генетични изследвания. А сега, Рени, отново към вас, за да приключим с историята на Мария. Мария, искам да те... Пък аз генетичният тест... Ако си го направиш сега в момента и той отчете всъщност един минимален риск за последващо заболяване, ще съжаляваш ли това, ще те оплаши или как ще се почувстваш? Не, като... Трябва да ви кажа, че бих повторил тази операция, но по друг път бих извървяла като цяло... Защо би повторила, ако при теста се посочи, че нямаш риск от развитие на рак? Правилно ли те разбрах? Ако теста покаже нисък риск... Колкото можах да се запознае... Да, бих отново направила, защото доколкото успях да се запознае в краткото време с тези тестове, те доколко знам 90% или 95% колко дават резултат краен. Тоест има ни проценти, които може би... Да. В този момент бих се замислил. Към този момент бих я направил, но може би, когато се консултираш с повече лекари, както е доктор Стоянов, генетиците, които видяхме, самите онколози, в този момент наистина може пък и да вземеш друго решение. Не знам, към момента може би съм малко крайна и това всичко се води от един такъв личен страх. Да. Но може би да, бих предприел отново тази грешка. Мария, благодаря ти, пожелавам ти наистина да се развият по възможно най-добрия начин за теб нещата. За тежка операция много разказва Мария, въпреки че отново казва, че би е направил, но това, което разказа, е наистина тежка. Винаги ли е такава една операция по отстраняване на гърдите? Да, определено е тежка операция. И това, което исках да кажа, понеже тя говореше за следоперативния период, все пак трябва да сме честни към пациентите. Лекара е лекар, за да бъде честен към този, който стои срещу него и от който иска помощ от него. Тоест, ние трябва много ясно да обясним какви са рисковете от такава операция. Какво предстои на пациентката. Тя е била изненадана и си е мислила, че като легне на масата и като се събуди, ще е със същия бюст или даже по-красив от нейния естествен. А то не е така. В голям процент от случаите не е така. Защо, така, ако се направи такава операция, в която се съхранява кожата, зърното, защо... Да, тя така се прави, но имаме много осложнения. Това е, общо взето, имплантите не могат да постигнат ефекта, който ни е дал Господ, природата. Тоест, до голяма степен ние можем да постигнем добър ефект от една реконструкция, но не винаги е 100%. Мария, защо е била? Ти разбрахме, че си виждала състоянието и очевидно ще стане твоя пациентка или е станала. Защо е разочарована и защо имплантите не могат след едно отстраняване на гърдите да направят така, че да изглежда по същия начин жената, както тя е очаквала? Не, може. Може, хайде аз ще го кажа така, може да се доближиме максимално до естествената форма и естественият вид на гърдата. Но трябва да се работи много внимателно и трябва да се работи, как да кажа, до вманиаченост, прецизно. Защото и най-малкото отиване нагоре и надолу на ръката на хирурга дава отражение на външната така форма. Тоест, получават се леки депресии, хлътвания, изпъквания, неравности, които не са приятни както за доктора, който е направил операцията, така и за пациента. Но аз нещо друго исках да започнах да говоря по повод на нейният случай.
Ето нейният случай как се развива съвсем накратко. Някакви доброкачествени образования в гърдите, главоболие, мислене, стрес, емоции. Тя отива на доктор, на екип, който я следи и някой ѝ подхвърля идеята. Абе, виж, вместо да се оперираш всяка година по един-два фиброаденома, иди си махни млечните жлези. Аз имам приятел, който ги маха, прави ги перфектно, иди там и там. Тя отива там и там, там я хващат, оперират я и катастрофата идва. Ето я системата, нишката. Бялата престилка до известна степен овластява. Това не са мои думи. Това са думи на един от моите учители. Той много ме предупреждаваше бялата на времето. Бялата престилка, давайки този свет, тя взима това неразумно решение за едно състояние, което може просто да се следи. Един от моите учители на времето казваше: внимавай какво говориш на пациентите, защото думите понякога могат да бъдат по-силни и от куршуми. Тоест, на нея се е насочили някъде. Окей. Така, няма значение. Да. Няма значение. Направила нещо, резултата не е добър. И се започва една трагедия и почва търсене. При мен, при друг, при втори, при трети, при пети. Нескончаемо нещо, още по-големи главоболия, още няколко операции, докато се стигне до един ефект, който е задоволителен, един резултат. Да. Това, което бих искал да кажа, да, когато една жена има определен процент риск от заболяване на гърдата, който се установява с изследването на BRCA1 и BRCA2, сега наскоро бях в един конгрес преди около месец, нали, в Прага. Там дори съобщаваха за процент риск от заболяемост на рак на гърдата над 80, дори 86-87% при жени с генна мутация, говорим. И там здравната каса поема операцията, имплантите, всичко, генетичното изследване на хора, които имат такава мутация. Нали, когато генетичното изследване бъде назначено от генетик. За съжаление, в България не е така. Но дори и да не е така, какво трябва да се прави? Трябва жените, които имат наследствена фамилна обремененост, да обръщат повече внимание на себе си, т.е. на здравето си. Както каза колегата, задължително се започва с изключително честа профилактика. 6 месеца. Дори аз бих казал и на 4 месеца. Какво ще се случи? Това е профилактично изследване, което контролира развоя на евентуален такъв процес. И ако жената вземе това решение, но не под налягането на доктор, идете и си махнете, не под влиянието на знам ли какви организации и каквито и да са други работи. Това е изключително и единствено само нейно решение. Когато тя го вземе това решение, тогава вече започват консултациите с онколог, с пластичен хирург, с после може би психолог и така нататък. Аз като пластичен хирург ще обясня на тази жена. Тоест, аз ще й дам абсолютна, как да кажа, безпристрастна информация за това какво я очаква след операцията. Какво я очаква, какво ще бъде по време на операцията. Ранен период на възстановяване, късен период на възстановяване. Тя е била доста изненадана, както разбираме. Ами да, за да няма такива изненади и такива разочарования, разочарованията в хирургията изобщо, да не говоря за пластичната хирургия, идват тогава, когато пациента не е достатъчно добре информиран от неговият лекар. За да се избегне това нещо, аз бих дал изключително подробна и безпристрастна информация за това какво чака този пациент. А той какво ще избере? Дали да направи субкутанна мастектомия, т.е. да премахне жлезата, да се поставят импланти, разбира се, дали го и позволява състоянието и така нататък, и така нататък. Защото субкутанната мастектомия, т.е. премахването на жлезата, може да бъде с запазване на ареоломамиларния комплекс, т.е. тя да си има зърно и ареола и всичко останало. Точно така се правят, но не винаги. Има случаи, има ситуации, в които поради изключително високия риск се прибягва и до премахване на ареоломамиларния комплекс и после изграждането му наново. Което е още по-сложно. Да, което е 2-3 етапна операция и така нататък. Но това дали, както каза пациентката, ще има дренажи, ще има кървене, някакви свръхболки и така нататък, трябва да ви кажа, че това до голяма степен зависи от уменията и от рутината и от възможностите техническите на хирурга и на съответната клиника. Точно така. Защото дори една такава изключително тежка операция може да мине без такива проблеми. Да, нормално е да има дренажи, да, нормално е да има. Всички тези хора, които имат нужда, пак казваме, казва го и професор Александрова, с водещи специалисти, с специалисти, които ще им дадат ценни съвети. Ти всеки път казваш, не само един, ако трябва, идете при много специалисти. Аз хипократова клетва не съм полагала, затова ще го кажа на прост и разбираем език. Ако попаднеш при добър хирург, резултатът е добър, болките са поносими, естествено, както сред хирургична интервенция. Ако попаднеш при касапин,
Ще имаш този ефект. Стихка ли, винаги си джаз прас, приключихме темата. Само кой правите тези операции? Вие, онколозите, пластичните хирурзи заедно? Знаете, в света е различно. Всяка клиника има собствен подход към този проблем. Най-често се правят екипи между онколог, човек, който работи с рак на гърдата, отстраняване на злокачествени заболявания на гърдата, и пластичен хирург. Зависи от структурирането на съответното звено. Да. Образове, че няма наличие рак, спокойно може да се направи например, и от ти и колегите ти. Когато операцията се прави по повод на вече установен, диагностициран рак на гърдата, обикновено се прави в екип. То е доста сериозен екип, мотивиран. Пластичен хирург, онколог. Ако операцията ще се прави или се прави с оглед превенция, т.е. това е на превентивна операция, т.е. субкутанната мастектомия с едномоментно заместване с импланти, тогава аз лично съм защитник на тезата, че тук екипната работа малко не е от толкова голяма полза на пациент. Ще ви кажа защо. Защото, примерно, както преди години така се прокрадваше идеята, един онколог да направи субкутанната мастектомия, пък след това един пластичен хирург да направи обемното заместване, т.е. с импланти да коригира жлезата, ако има птоза, ако трябва да се така-така, нали, прави реконструктивна операция. Аз лично не съм привърженик на тази теза, ще ви обясня защо. И това е хубаво да се разбере от всички. Защото тогава става прехвърляне на топката. Операцията не става добре, защото онкологът ти е взел прекалено много тъкан. Тя отива при онколога, онколога казва, ами тя не станала добре, защото пластичният хирург не си е направил работа. Аз правя тази операция от разреза на кожата до зашиване на кореца и носа цялата отговорност за това нещо. Ето това трябва да бъде операция. Нас, примерно, пък не викаме пластичен хирург, защото смятаме, че ние е възможно да извършим тази операция. Примерно в Германия така доста клиники действат. Тоест не е задължително пък при реконструкцията да имаме непременно пластичен хирург, макар че в някои случаи би било добре. Аз бих посъветвала навсякъде да се обърнат хората към специалистите в определена област. Добрите онколози, ходете при тях, добрите мамолози, добрите пластични хирурзи, пробвайте, слушайте, вижте. И днес имахте възможността да се срещнете с тях. Няколко имена, разбира се, и много мнения на прекрасни онколози чухме в предаването. Различни, разбира се, както казахме, решението е на пациента. Благодаря ви. Интересно беше, изключително. Благодаря ви. Веднага след рекламата, едно красиво момиче ще бъде при нас, Асия Капчикова. Тя прави една много хубава кампания, дарява имплант на жена, която е оперирана от рак на гърдата, така че и помага. Чудесно. Ще продължим и тази линия.